Здравейте, аз съм Шарох Хекс и добре дошли в днешното видео. Не, това няма да бъде влог. Който изгледа последните 10 видеа е разбрал, че бях малко на почивка в България. И вчера вечерта се прибрах и в момента съм скапан. Реших да започна това видео с камерата, за да си поговорим малко. Първо искам да се извиня, че не съм успял да прочета абсолютно всички коментари през тези 10 дни. Така че надявам се да ме разберете. Сега ще седна на компютъра и ще започна да чета всичко. Сега накратко ще ви обясня какво правих в България. Най-вече се видях с близките си, след което се видях с някои хора от пакта. Може би вече сте видяли клипът с This is Dean. Ако не сте, отивайте да го гледате, линк към него ще оставя долу в описанието. Освен че той качи клип, скоро и аз ще кача заедно с него в моят влог канал. Аз казах, че ще направя влог с пътуването ми, но тъй като не ми остана никакво свободно време почти и нямах тази възможност. Следващото нещо, което направих, е да взема ето това устройство, което е Stream Deck. Ето така, може да го видите по-добре. Повярвайте ми, това нещо е по-яко, отколкото изглежда. През останалото време бях с приятели и времето е така си мина. От една страна го усетих като цяла вечност, а от друга страна мина за нула време. Както и да е, хора, време е да ставам и да отивам на компютъра. И така, добре дошли в Bus Driver Simulator 2019. Днес, драги зрители, ще бъда мръсен рейсаджия. Пише, че играта може да си играе с VR, но не знам защо не иска да тръгне. Няма значение, за сега ще си играя само с вланчето, пък ако на по-късен етап се оправи това нещо, ще го сложи и него. Също така, ако искате още на тази игра, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Ще бъдем в Русия! Това не ми харесва. Като за начало трябва да си закупя собствен автобус, но аз имам пари само за ето този. Нека го купим. Окей, сега трябва да си избера и линия, по която да карам. Виждате, че имаме една права, след което имаме една малко по-различна. Това също е права. Уоу! Тази е наистина дългичка. Ами, нека започнем с ето тази. И така, време е да започваме. Първо палим двигателя. Махаме ръчната и потеглям отстрани, може да видите времето и къде трябва да отида. Така, спираме ето тук, отваряме вратите, бързо, бързо качвайте се, нямаме време за губене. Оле-ле, мале, като роботчета сте. Затваряме вратите и бързо потегляме, настанихте ли сте? Да. Охо, събрахме доста кинти. Следващата спирка е в Driving School-а. Сега тук давам мигач, но няма да се оглеждам, защото не мога, пълна газ. Окей, ще бъда откачен рейсаджия. Нека видим линията, по която трябва да движим, за да не объркам нещо. Ето така. Имам една минута, за да стигна до там. Имаме и различни камери, които можем да използваме. Но аз предпочитам да карам на first person. Сега трябва да мина в дясната лента. Ей! Лада, карай! Боже мой, тук има полиция. Така, завивам. Ако не се лъжа някъде пред мен, трябва да бъде спирката. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Този защо спря така рязко? А, ето го. Окей, ще стигна на време. Хайде бе, карайте. Спирачка. Ах, вие гадни руснаци. Не можете да карате. Паркирам. Отварям и двете врати. Хайде. Който слиза да слиза и другите да се качват. Готови сме, затваряме вратите и... Мамо! Окей. Хубаво е да си рейзаджия. Следващата спирка е на Стари Стрит. Имам 2 минути, за да стигна до там. Давай, рейсче! Мръсна газ! Тук има легнал полицай. Ще го прескачаме. Готови ли сте? А, не го усетих. Супер. Значи мога да си минавам с мръсна газ през него. Карам с 80 км и изобщо не ги усещам. Трябва да мина в тази лента, защото следва завойче, както виждате. Намаляме скоростта. Спирачка, спирачка. Добре, спрях на време. Не знам за вас, но колите са ми много странни. В момента играта е на максимални графики, а изглежда толкова тървена. Погледнете само полицаят как кара. Буквално са като роботи. Уоу! Хайде завиваме кола. Леле мале.
Обаче завиването е наистина трудничко. Ох, справих се. Дори мигачите не се изгасват автоматично. Ужас. Имам 30 секунди, за да стигна до тази там спирка. Ето тук. Добре. Перфектно. Спирачка. Трябва да гледам къде да спра точно. Отваряме вратите. Хайде, качвайте се. Само един човек слезе. Супер. Затваряме задната врата, вече и предната. И газ до дупка. Сега имаме само една минута, за да стигнем до там. Уоу. Това трябва да бъде близо, иначе няма да стигна. Олеле, за първи път ще взема толкова рязък завой. Справих се чудесно. Огледалото ми не помага, кой знае колко. Плюс, че е като на забавен кадър. Чакайте, забравих да си изгъсвя мигача. Ето тук е следващата спирка. Така, спирачка, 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 спирачка. Готови сме. Качвайте се, приятели. Никой няма да си за тук. Окей, ние потегляме. Плюс 96. Абе, на мен не ми се струва или е много скъпо тук. Също така забравих да си включвам аварийните, когато спирам. Но надявам се това да не се повтори повече. Сега вече имаме 2 минути до следващата спирка, която е реално ето тук. Изгазих хората, what the fuck? Добре, включвам назадна. Съжалявам, хора. Чакай! Какво стана? Ударих се. Не, не ми взимай такси! А, не. Чакайте. Тук малко го загазихме. Тази кола изчезна. Найс. Ама изчакай! Ах, вие кадни руснаци! Миризивци такива! Стига си, титка, бе! Няма що! От многото пари отидохме на минус. Потегляме. Минус 360. Плюс че кабелчето за слушалките ми се показа. Трябва да спра на някакъв колеж сега. О, мале. Аз помислих, че ще забогатея. А то какво се случи? Ужас. Пич, айде, карай! Коня, време! Ох, погледнете го, той почти спря. Аха. Ето я следващата спирка. Така, включвам аварийните този път. И тук има само двама човека. Е, това ли ще изкарам много пари от тях, но нека видим. Охо, то половината рейс слиза. Няма що. Така, продължаваме. Да се изгасим аварийните. Имаме още доста спирки и ако се качат много пътници, може да се оправи този минус. Тук не съм с предимство, но аз ще си го взема това предимство. Мали! Какво се случва? Ах! Ужас! Този рейс да не би да дрифти? Защо не виждам линията, по която трябва да карам? Окей, не знам какво се случи. Оу, вие знаете ли, че трябва да обърна ето тук? Не, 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 това ще заболи. Поместих го леко. Не ме губиха. Нещо обърках пътя май. Или по-скоро трябваше от тук да мина. Може да видите долу в дясно картата. Все пак ми е първи ден като рейсаджия. Окей. Успях ми се промуша. Не, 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 ще мина на червено. Това ще заболи. Ай. Съжалявам. Не беше нарочно. Чакайте да се върна в другата лента. Минус 496. Къде караш? Аз не съм най-лошият шофьор. Да, държа си кабелът от слушалките с един дезодорант. Ето тук някъде трябва да бъде май последната спирка. Ето така. Спирачка, спирачка, спирачка. Отваряме вратите. Не последна. Окей. Качвайте се, хора. Ще карам и лекар. Значи може да съм спокоен, ако катастрофирам. Газ до дупка. Трябва да си следя и горивото, защото ако ми свърши, става лошо. Имам 15 секунди до следващата спирка. Тя е горе-долу близо. Така, тук вече би трябвало да съм с предимство. Оп, оп, оп. Леко се качих на бордюра. Сега започвам да бия спирачки.
за да ня пропусна. Ето така. Хопала. И тук сме. Качвайте се, пускам аварийните. Какво прави този бе? What? Той май свиреше. Никаква идея. Потеглям. Да си има аварийните и продължаваме. Ще се справим. Първият ден няма да съм на печалба, но от следващия път гарантирам. Абе аз ако съм на минус, откъде ще имам пари да си заредя гориво? Никаква идея. Пускаме мигач. Въпреки, че сме на зелено и никой не ни пречи. Хоп. Ето така, гасим. И тук мръсна газ. Този кара много бавно, няма кой да го чака. Пък и аз лекичко закъснявам. С няколко секунди. Много проблемо. Така, включваме third person. Пускаме аварийните, спирачка. И внимавайте, ще ви прегазя. Отваряме вратите, влизайте. Хайде хора. Трябват ми пари. Охо, а така. Затваряме задната, затваряме предната. Газ, гасим аварийните. И има място да се мушна, нали? Да, точно така. Ако сме на червено, няма какво да направя в случая, трябва да чакам просто. Супермаркет, оли! Хайде бе, светофар! Бавиш ме, времето ми изтече! Няма що, ще закъсня заради светофара. 3 часа го чакам, какво се случва? Газ, газ, газ! Бързо, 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 бързо! Не знам дали спазвам ограниченията, но почти постоянно педалът е додолу. Ще стигна под една минута закъснение. Така, спирачка, спирачка, отварям вратите в движение. Охо! Добре! Научих се да го правя много добре. Защо никой не се качва отзад? Окей, затваряме тогава тази врата. Затваряме тази и потегляме. Леко, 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 леко ще се ударим. Вече съм на печалба с 16 рубли! Yes! Някой от вас, ако не знае, валутната единица в Русия е рубли. И това, че в момента имам 16, не значи, че съм много, напротив малко съм. Опала, ето че стигнахме и до следващата спирка. Която, ако не се лъжа, трябва да бъде шопинг центърът. Да, и ни остават само още 2. Така, отваряме вратите от тук още. Аварийните. Само 2 човека. Окей, няма значение. Пак е тачалба. Опала, качика се, потеглям. Гасим това, влизаме отвътре и се включваме в движението. Чакай, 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 лада, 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 лада. Спри! Този не ме пусна, аз съм с автобус, бе! Някъде тук трябва да завия. Ето отсам. Въртим. Сега и там съм наляво. Или тук, тук. Така, това е последната спирка. Ето така. Хоп! Отваряме вратите и ние сме готови. Хайде, пичове, чакайте да дръпна ръчната. Готово. Yes! Взех 80 кинта. Сега това, което мога да направя е да си се върна в гаража. Ето така, Enter и отиваме там. Еми, може да има много пари, ама... Тази катастрофа направо ми удра кожата. Схарчил съм 15 литра. Което не е кой знае колко. Също така от тук може да си подобрявате бушчето, като да му добавите завеси или да му смените вратите. Мога да си го боядисам и безплатно в синьо. И да, ще го оставя ето така. Хора, надявам се днешният епизод да ви е харесал. Ако е така и искате още на тази игра, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!